И какво хора? Аз съм Креси и това е поредният ми епизод на Clash Royale. Както виждате, скоро ще излезе Goblin King. Се чуете, защо ми се показва? Чакайте само да си подредя. Така. Сега излезе. Стой. Батълрама. Струвам се кран често. Те ще има ли Батълрам? Батълрам! Точно като казва Батълрам се падна. Нека си апгрейдим Батълрама на 3 левел вече. Така, ще направим една битка. Аз съм влязъл само да мога да си спечеля още бройки на Батълрама, защото ма мързи да чакам да ми излезе за квеста. И да пък за мен да покажа дека каре. Така тези пъти са си взеха шадър. И лумбърджак сте. Да, сте. И the executioner. Узнат този кръмбъл. Като основа искам да имам тези два лезерта. Така. Явно имам баджак сега. Не дитна уф. Не. Аз виждах да е. Избудете, че кашлям. Използвах експел, като имам баджак, който нещо. Нека да ви кажа. Видно се смейте, ако загубя. Ще видите Батълрама на 3 левел къв буклук. Не казвам, че съм Батълрама буклук. Той е най-готяната рея карта. След виждате, защото съм към Блюджинг. Така, принцип смятам да е Legendary дек, но не е. Това е дек, който направих на мой приятел, който става доста добре за пушечта. Аз не спечелих Батълрама. Аз спечелих и на друг мой приятел, аз по-така спокойно спечеля. Обаче Бога не успяла да види под колко малко сме. Такъв мазен този електро, обаче не тя как го иска. Но ладно. Не трябваше там. След като аз се дефен също този голем, но няма с какво е. Да, точно не би, ще загубя. Не знам сега. Ако слушай езикаш, на ще има по-голям шанс. Не струва, не това това Бога. Какъв газ. Не знам, що това гранди тази коледна. Вече в момента би няма такова. Забрахме на така беше. Фарабол, да, фарабол. Загубихме. Каре. Ще изиграем. Две победи направихме. Не смейте. Добре, където ще гледате Батълрам. Ще донесете на Батълрам на един мой приятел. Така, тук, донесете на Батълрам. Тук не съм се впилен. Реалност. Където крах и гледам някакъв. Пека турнамтек. Футбол съм не. Аз помня пека турнамтек. Ще видим този с
с този скелетен дек. Чакайте. Ще си направим един наистина дек с батълрама. Така, хайде. Никога не съм пробвал батълрама в тренинг кампа. Аз като си взех, беше ми прегледал, не знае с какво да го съединя, но до вече ми спаднаха 6 бройки. Спаме. Уау, каква! Не! Давайте, спригайте! Браво, бе! Я тебе пустим кампак вместо. Я дошел супер. Скелета на бомба. Сука. Да видим тази щня, трети лелка в лъж. Хоп. О, no! Не избрах потребно да направя някаква зубовачание. Ехе. Какво направи този батълрам? Ще приключим този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!